С песните му ще го запомни, защото той е велик в това, което е правил цял живот. Човек е голям с това, което може. Така че първо няма как да го забравим и не само да го запомним. Снощи гледах един филм. Просто един мозък не може да поеме как един човешки живот може да направи цели му живот да е в хитове. Така изненада беше, като че ли това е момента, когато човек гледа, като че ли отстрани малко на всичко, което става в живота на един човек. Така че нека да гледаме по-весело, защото ще ви кажа, с нощи чух едни от най-красивите песни, които са написани в българската музика. Те винаги носят така една свежест и една радост за човека и ги наникаме. Аз предлагам на този ден, като се прощаваме с този великан, да си оставим тананикането и да продължим да тананикаме неговите прекрасни песни. Това може би е най-хубавото, което ще направим за него. Да носим в паметта си звуците, които той ни е оставил като хармония. Светла му памет. Българин, приятел, талантлив човек. Усмихнат, с много хубаво чувство за хумор. Един истински българин. Всичко това го доказа и с песните си, и с отношението си към поезията, в песента, с отношението между колегите. Въобще един безкрайно талантлив, мил човек, истински българин. България губи обикновено. Уж не е паднало едно знаме наше във войните, но ние губим хора. Това е едно място, което ще остане празно. Няма как да бъде запълнен. Но въпросът с какво ще го запомним не е точен, защото аз мисля, че той не може да бъде забравен. С тези толкова много песни, които непрекъснато влизат и продължават да влизат в бита на хората, в сърцата, в душите, които вълнуват, без които не можем. Те отдавна са бита, но те продължават и следващите поколения, което е прекрасно. Той е толкова необятно талантлив човек, че просто не може да бъде забравен и няма да бъде забравен. Аз съм щастлив в този смисъл, че съм съвременник на този титан на българската популярна музика. Общувал съм много години с него. Имам прекрасни напътствия, думи, които помня. Изключителен мелодик. Това е много важно в една песен. Да остане мелодията човек, слушайки да си я наника. Това е един от малцината, които пишеха такава целуната от Господа музика. Целуната, казвам ви го. И ще ви споделя, казах и преди малко, като студент, преди много години се опитах така да говоря: бате Тончо, абе млад съм, но чувствам, че имам енергия, искам да бъда по-бързо оценен. Знаете, един млад човек иска по-бързо да се реализира. Той каза: виж какво, моето момче, хай го, пиши честно и почтенно. И запомни, че ще дойде един ден, в който ще подаваш само нотите. Викам: бате Тончо, ще дойде ли такъв ден? Ако пишеш честно и почтенно, преди всичко спрямо себе си. Вижте какъв човек, добронамерен, изключителни човешки качества, да помогне на всеки един. Никога няма да забравя думите му и съм щастлив, че съм общувал с такъв човек. Нека да е светла паметта му. Прощаваме се наистина с един гений. За мен той е гений. Той е един невероятно талантлив човек. За съжаление, винаги казваме, че се разделяме рано с такива хора, защото наистина можеше да напише още много, много прекрасни песни. Но и тези, които е написал, защото той за щастие беше наистина продуктивен, и тези, които е написал, ще звучат в бъдеще, ще ги слушаме, ще им се наслаждаваме и ще си спомняме за него. Тончо е свързан с детството, с младостта ми и с целия ми живот. Само преди няколко месеца той написа последната си песен по едно мое стихотворение «Молитва». И така се шегувахме, каза: недялко. На времето написахме «Остаряваме бавно», а сега трябва да напишем «Отиваме си бързо». Е, такъв човек беше.
добър, незлобив. Да не говорим за таланта му, аз мисля, че няма друг такъв. Стана така, че си отидоха и други мои приятели, Найден Андреев, Борито Карадимчев, ето сега и Тончо Русев. Не знам. Не знам, да. Много, много ми е мъчно и усещам, че едва сега в този момент усещат каква загуба е това. Докато беше жив все пак. И така винаги става, така е в живота. Трябва да се отидеш, за да усетят. Радой Ралин имаше едно стихотворение, което завършваше така. Защо вървим така полека? Трупа ли ми се свиди? Защо обикваме човека, когато си отидеш?